Може ли една идея, която е събрала няколко съмишленици, да промени града или поне кварталната улица? Има ли наченки на гражданско общество или поне гражданска активност в града по тепетата? В тази тема ще разговаряме с Любомир Чакъров, който е от Аз обичам Пловдив. Както стана ясно, една инициатива, за която той ще ни разкаже малко повече. И как шепа съмишленици, но явно не е шепа съмишленица, защото казахме, че над 2000 последователи, фенове има вече тази ваша инициатива и страница. Кажете ни малко повече сега за Аз обичам Пловдив. Добро утро. Добро утро. Аз обичам Пловдив е една инициатива, която стартира благодарение на няколко последователни кази, които лично аз направих, които благодарение на вас също станаха доста популярни, защото вашата телевизия ми помага още от самото начало. Една от първите каузи, които направих, беше съвсем случайна и тя беше свързана с две огромни дупки на булевард Руски, които така създаваха опасност на гражданите, които минават с автомобилите си и пеша, разбира се. И поради една случайност видях как един автомобил щеше да направи пътно-транспортно происшествие и се възмутих от това и съответно го заснех. И съответно така стартира моята идея. След което направихме с мои съмишленици, направихме подари обяд, когато дарихме на 40 човека за Великден конкретно топъл обяд за празника и отделно успяхме да съберем доста храна, нали, благодарение на телевизиите и на онлайн изданията, които така ни помогнаха. И така стартира Аз обичам Пловдив, защото целта на моята инициатива е да правиме добро и да караме гражданите да бъдат по-активни в решаването на тяхните проблеми. Какво се случи с дупките? Запълниха ги. Всъщност можем да кажем, че чисто случайно е създадена тази... Това е Фейсбук група, нали така? Ами не само Фейсбук група, това вече е група на идеи, на хора, които искат да променят местата, които живеят реално. И тези промени се случват наистина? Разбира се. Най-интересното е, че до този момент нямаме незавършена кауза, нямаме неуспех. Нали, може малко по-дълго време да ги бавим, нали, защото иска повече работа, нали, повече обръщане внимание на конкретните институции или така хора, които са ангажирани конкретно с тези неща, но те успяват. Защото са в полза на хората, правят града по-добър. Ако не правиха града по-добър, нямаше да се случва реално. Какви хора са феновете ви? Част от вашите фенове, хайде. Хората са... Всякакви ли са? Разбира се, по-скоро повече млади хора, защото все пак използваме повече социални мрежи, имам специализирана страница във Facebook и на други социални мрежи имам профили, където те могат да свързват с мен и съответно са повече млади хора. Но това не казва, че старите хора не помагат. Примерно в Подари обяд много възрастни хора, които имат много малка пенсия, се включиха и ни помогнаха, нали, дариха, защото там идеята беше един боб, една лещ, един ориз. Нали, нещо толкова елементарно, колкото да има за тези хора. Да. Така че всякакви са. Другото, което мога да кажа, че повечето са от средно образование, висше образование, нали, хора, които имат идеи, които искат да се развиват. Много съм щастлив, че имам възможността, благодарение на инициативата Аз обичам Пловдив, да показвам толкова уникални сърцати и добри хора. Това преди колко време стартира, само да кажем? Значи, Аз обичам Пловдив стартира някъде около 5-6 месеца. Горе-долу. Толкова. Но моите каузи са от миналата година. Но вече имате опитност в това да бъдат задействани институции, административните служби да заработят реално, защото знаем, че там има процесът е малко по-труден. Бавно се задействат. Има си ред. Значи, най-важното, което трябва зрителите да знаят, че ако искат да променят нещо, трябва първо да научат какъв е реда, по който трябва да го направят и съответно ползват реда, който е нормалният. И при което при нас се случва така, защото първо проблемите, които ние се бориме с тях, са очеизваждащи. Нали, съжалявам, че използвам тази дума, но те са буквално потресаващи в повечето случаи и трябва да бъдат решени. Не говорим за окончателно решаване на проблема, не говорим за замазването му, за нали, така нататък. Давам пример с Бонарджика. На Бонарджика имаше спряли автомобили върху Вела алея. Нали, без значение, че е празник, без значение, че театър има, нали, представления, там има летен театър, без значение какво мероприятие, винаги се случва това. И представете си това в топлото време, когато майките и деца нали, миналото там, велосипедисти и така нататък. Този проблем трябваше да бъде решен веднага. Съответно, заснех автомобилите, които са там. Пуснах, направих един апел към всички граждани, медии и съответно институции, ако желаят, да се включат заедно да ограничим просто достъпа на тези автомобили.
и в рамките съответно на седмица го ограничихме с антипаркинг колчета. И в момента на тази алея на Бунарджика може хората спокойно се разхождат пеш. А пишат ли в социалните мрежи или пък аз съжалявам, не знам дали има и ваши лични координати, хора наистина ангажирани с управлението на града, които да търсят малко повече информация за това къде се намира примерно нещо и евентуално какви решения могат да се вземат за справяне с него? В момента бих казал, че благодарение на социалните мрежи и на тяхното развитие в глобален мащаб, всяка една част, която от решаването на проблема, като започнем от гражданите, медиите, институциите, конкретните личности, от които зависи решаването на проблема, се информират по този начин. Съответно, благодарение на това и аз, и те могат да комуникираме заедно. И комуникираме, да, разбира се. Нека да разкажем малко повече за случая с улица Брегалница и предисторията. Какво се случва в момента там? Улица Брегалница в момента, защото аз минах по нея, в момента я разчистват и ще бъде положен асфалта. За съжаление не успяхме да се приборим цялостно да бъде асфалтирана. Нали, но поради наличие, че най-вероятно е правилно със спешни мерки, нямаше да успее и предполагам, че ще има план. Ние след като приключим с това, ще ви обясня каква е моята идея. Но за улица Брегалница идеята беше следната. Аз слизах си по улица Волга и съответно пред мен гръмна един магистрален водопровод. Нали, разбирате, това голямо шоу, фърчи вода много, граждани се не събират. Нали, и ние си почнахме така с там съмишленици си говорим, че става въпрос за новия плаж на Пловдив, защото толкова вода се изсипа за секунди. И реално погледнато, нали, подадах първо сигнал, защото вижте, в ВИК сигналите, които подавате на телефона, който е 032, не се записват. Не се поддържа, примерно, може да се знае, че има сигнал, но не се води. Аз ако примерно питам кажа колко сигнали има за конкретно улица, не мога да говоря. Разбира, защото то си има оператор, който си ги взема. Но ако се обадите на 112 и кажа, че на еди кое си място има авария, те са длъжни да дойдат. Искат или не. Съответно подаваме сигнал на 112, лично аз го подавах, след което подавахме втори сигнал на 112, защото понякога рамките на 30 минути не се спазва, поради наличие, че нямат екипи или поради други причини. Че са преценили, че сигналът не е чак толкова спешен? Не мога да коментирам каква е тяхната преценка, защото все пак е субективна, нали, един човек взима решение в конкретния случай. Но дойдох след един час, така в последна случайност пък една от националните телевизии пък беше наблизо, нали, така беше разбрала за случай, пък и тя дойде. Нали, и просто изведнъж момента беше интересен, защото това е улица, която е 70, 80, 100 метра максимум като дължина. А на нея годишно стават минимум 10 аварии. И ние говорим за следното нещо. Тръбите са общинска собственост и ВИК само поддържа. Съответно, ВИК няма инициативата да подмине, защото тя не е принципал в случая, в смисъл, тя не е собственика. И водата, когато се изхъбява, ние плащаме гражданите. Нали? Отделно безводието, което е по 18 часа, защото там тръбите са от турско време в буквалния смисъл. Някои от тях, да. И в момента нали, създавах лично заедно с съседите организация. Събрахме се, направихме една подписка за 2 дена, събрахме над 500 подписа и съответно по каналния ред, който в общината, с една жалба към съответно общинския кмет, се пуска една жалба и към съответно другите всички компетентни институции, за да може да ви отговорят, защото ако пусти само към един човек, той може да не ви отговори, докато като са към някои институции събира информация. И така, в момента все още нямам отговор, нали, но това е поради други такива изварени обстоятелства в момента, които са създадени. Те ще свършат това. Да. Пожелаваме късмет. Реално погледнато, след което, нали, бързо се задейства, защото стана доста така медийно самото нещо, доста бързо се задействаха и може би за около 2 месеца стартираха с извънреден проект, който ВИК направо си разкопа цялата улица, подмини водопровод, дори служиха противопожарен кран. Такова не бяхме виждали там на Бунарджика, да. Има и противопожарен кран. И много, просто хората разбраха, че трябва малко така в времето да останат без вода, нали, защото през дни остават по 2-3 часа без вода понякога, но съвсем друга качествена водата, която пием в момента. Сега. Да. Добре. Млади хора, които обаче от какво се вълнуват в развитието на града? Какви са така най-често идеите, които се дават, най-честите сигнали, които се публикуват в Аз обичам Пловдив? Стартираме от там, че младите хора се интересуват предимно от това как тяхният живот ще продължи напред, в какъв град ще живеят. Някои от тях се интересуват повече от евенти, както може да забележим в
През лятния период повече се интересуват евенти, това се събират на отворени пространства. Но сигналите в Аз обичам Пловдив са конкретно, примерно, свързани с проблеми, които са много наложащи. Говориме за улици, паркове, осветление, охрана, хранене по заведения, говориме за такива публични заведения, смисъл. Говориме за детски градини, за училища, те нали там ни дават храна, съответно има и такива сигнали, по които работиме. Но предимно решаваме проблеми, които биха ангажирали повече от един човек. В смисъл такъв, че индивидуалните неща помагам лично аз или някой, който е компетентен, но говоря, когато са масови, работим заедно. Те са с приоритет, така? Разбира се, защото засягат повече хора. Целта е хората да видят, че когато са заедно, когато са организирани, те могат да решават големите проблеми, въпки и малките, в последствие големите, но и също така хората, за съжаление, в България станали като тома неверни. Те не вярват, докато не го видят, докато не го пипнат и ние това правим. Ние им показваме какво сме направили реално, да могат да разберат. Тома неверни, но в същото време достатъчно така уверени хората ли са, че наистина нещата, за да се случат, те зависят от нас. Няма някой друг да ни свърши нещото или да се заеме с нашия проблем, да ни оправи къщичката. Това, което се опитвам да популяризирам, да кажа тази дума, е това, че хората трябва да разберат, че те са основата. Той е малко много забъркан процес, аз съм говорил за него, че хората са основата на всичко. Ако те самите не са активни в решаването с проблема, никой друг няма да им реши проблема, ви го казахте. Примерът е много лесен. Представете си една общинска администрация, която ръководи примерно 100 улици във вашия квартал. Тя няма как да знае точно във вашата улица, че има проблем, ако вие не отидете и кажете, тук има проблем. Както и формирането при мен. Моята част е да подобрявам комуникацията между гражданите и институциите, да помагам на гражданите да разбират, че те имат права, че те трябва да се възползват от тях, но също така да си спазват задълженията, защото това е по-важно според мен. Тоест, както се казва, ние сме държавата, а не онези, които ни управляват. Реално погледнато, ние ги избираме, така че това е тяхне, смисъл, въпрос на личен избор. В случай хората трябва да разберат, че тяхния избор, ако искат да бъде за това да променят своята улица, те ще трябва да се организират и да работят в тази насока заедно. Съответно, аз казвам, една добра кауза, когато се стартира с благородна цел, а не с друга цел, тя винаги ще бъде подкрепена от добри благородни хора, ще се включат и медии, защото те също имат интерес в решаването на такива проблеми и съответно ще достигнат до крайната цел, когато институциите вземат в предвид това, което трябва да се направи и го направят. И съответно заедно всички се похвалим, че сме го направили, за да могат други хора да разберат, че когато работим заедно, нещата се случват. Така е. Стига сме се обвинявали взаимно, нали? Това е... Защото един такъв синдром, като че ли сред нас има. Според мен проблемът е малко по-дълбока, липсва връзката между по-възрастни и по-младите хора, някакси по-младото поколение остава безнаказано за действията си и то не разбира, че трябва да поема отговорност за тях. Да не говорим за чалга културата, самосъзнанието на младите хора и така, но вижте, не съм само аз. Има хиляди организации в Пловдив, които се борят всеки ден да направят младите хора по-добри, по-образовани, по-щастливи дори и карат да правят уникални неща, за да танцуват, да тренират, да се образоват, да четат повече, да бъдат част, да бъдат доброволци в дадена организация. Целта е просто хората да бъдат активни извън своя начин на живот. Професионални. Дали си било то професионален, семейен, защото за съжаление в много тежък живот живеем, хората рядко намират време за хубавите неща, освен работа и вкъщи. Стават ли се по-активни младите хора? На този... Говорим за Пловдив. За Пловдив говорим. Конкретно за Пловдив, младите хора тепърва ще бъдат движеща сила на този град. Защо казвам тепърва? Защото все повече от тях имат нетърпимост към обикновените неща, към това, което към ежедневието. Те искат да го променят. Защото те, първоначално децата, като се раждат, те са творци. Ние, като по-възрастни, включително и аз, имаме дълг към тях и ние трябва да ги учим как те да бъдат творци, как да откриват призванието си и как да го, съответно, да го използват. Било то да рисуват, било то да танцуват. Затова апелирам всяко семейство така дава по-голям шанс на децата им да получават да имат достъп до различни видове спортове, различни видове музикални изяви. Защото ние имаме така хубава академия, такова хубаво училище
и за страхотни таланти от него. Добре. А заражда ли се, в смисъл, заражда ли се, има ли го, обаче някакси трябва да го извадим там заровено някъде в пепелта, това гражданско общество, или в България тая дума, тя е като политиката, тя се оказа малко така мръсна. Защо да е заровено? Погребано един вид. Не знам. Значи го е имало, това ли искаш да кажеш? Да, имало ли го е, ще го има ли, трябва ли да го имате, първа ли ще го създаваме? Тук идеята е следната. Зависи кой ангажираме с това нещо, но аз мисля, че най-добрият вариант е да се ангажираме ние самите. Ако ние искаме да бъдем гражданско общество, ще бъдем гражданско общество. Не въпрос на личен избор е пак. В случая тези организации, които се запознах, говоря в този сектор гражданския, те много работят в тази насока, те много се стараят. За съжаление, понякога усилията им действия остават малко неотразени, което е лошата страна в случая, да могат хората да видят какви уникални неща са постигнали. И те са част от развитието. Но ако ние не убеждаваме хората, не ги обучаваме, защото без обучение няма как да стане, че те трябва да поемат отговорност за действие, защото преди 20 и няколко години, нали, все пак държавата е взимала 4-5 и повече. Е взимала отговорност за вашите действия и казва, вие трябва да направите това, ние ви гарантираме това. И изведнъж хората да преминат в идеята, че те трябва да носят отговорност за действие, те сами да провокират това, което трябва да им се случи, е много трудно. Но има успех. Виждате, че хората почват да отстъпват и от чалгата, и от другите неща, което за мен си е един знак, че нещата за да не говорим само празни приказки за тъй нареченото гражданско общество и участие, нека да споменем за една инициатива, която ние с Любо също имахме удоволствието да участваме. Това беше изчисляване на индекса на гражданското участие в община Пловдив, който се оказа по шестобалната система 3,36. Не знам много ли е това или малко. Нека да кажем с две думи, после ще го коментираме. Такава оценка всъщност поставиха 14 представители на различни граждански организации, на медии, на други групи. Тази фокус група беше организирана от НАРТ като част от мрежата на форум Гражданско участие. Критериите бяха законодателна среда, която получи 3,25, институционална среда 2,28 и инициативи на гражданско участие 3,89. То е средно около 3,36. Толкова. Реална ли е тази оценка според теб? Дори малко е завишена, защо сме големи оптимисти. Да. Нали, в групата, която бях, събрахме хора, които сме оптимисти и знаем, че много усилия ще постигнем това. Доколкото за институционалната среда, това, което мога да кажа, че пак това зависи от нас. Ако ние искаме да бъдем част от взимането на решенията, трябва да работим в тази насока, да накараме, по-скоро не да провокираме, да накараме институциите да ни дадат възможност да участваме директно в взимането на решения. Не само чрез взимането на думата и участието в определени форуми, ако може така ги наречем, но да имаме и пряко влияние върху тяхните решения. Било то чрез допитване, било чрез така наскоро казаното референдуми, нали? Много се използва. Но в Пловдив, доколкото аз съм запознат, местен референдум не сме имали. А това може би трябва да се случи съвсем скоро, защото хората имат нужда да взимат решения по конкретни проблеми. Било то за Стария Пловдив, било то за другите ТП-та, било то за Марица и така нататък. Защото за мен е важно символите на града да бъдат в топ състояние. Не в управлението на самия град, на хората. Да, и решенията се вземат от гражданите, не еднолично. Хора, които днес са тук, утре ги няма. Ние сме ги оставили взимат тези решенията. Да. Вината пак е в нас, защото нали, ако излезем и кажем, това няма да е правилно, няма да е правилно. Защото все пак те искат или не трябва да се образяват с нас. Защото ние сме хората, които ги овластяваме думата, ако мога така да кажа. Най-важното е Пловдив да запази хем този имидж, който е във времето, за да може да бъде посещаван от туристите, хем от друга страна пък да се модернизира в по-отворен така някакси към по-големите различия, защото разбирате, живеят много хора с различни националности. Нали, живееме заедно, нямали сме проблеми, нали, тези, които много хора говорят тази насока, че тук нали, и сме имали проблеми, няма такова нещо. Щастлива са повече хора, нощно време, ковидите се забавляват всички заедно, няма никакъв проблем. Трябва да работим в тази насока да бъдем някакси по-модерни
някакси да бъдем и лидери, защото в миналото ние сме били лидери на много неща. Като започваме от независимата църква, още по турско време, като минем през първия празник на Кирил и Методий. И това са неща, които... Това сигурно ще се случи, но може би ще стане бавно, защото мисленето на хората се променя бавно. Ти каза тепърва. Как го виждаш обаче във времето? Създаването и така и инициативите наистина да започнат да идват от нас. Колко време ни си даваме? Да, задължително във всяко нещо, което се прави, трябва да има срок. Това е ясно. Дедлайн. Разбира се. И е много важно да се спазва. Сега във времето, това, което аз мога да кажа за нещата, които правя, си поставяме срока и ги изпълняваме. Това е най-важното. За нас срока е най-важното. Второто, което, колко ще е времето, не знам, не мога да ви говоря. В смисъл, ако бях пророк, сигурно ще да ви кажа след 100 години, нали? Примерно, но не. Всеки ден нови хора стартират инициативи. Било то с хладилници, било то с някакъв друг вид социална дейност, било то фирми, било то корпорации. Всички се опитват вече да се променят, защото това е нужно. Вътрешното усещане на хората е, че трябва нещо да се промени. В насоката на града ни конкретно. И виждате, Пловдив се променя. Без значение кой го управлява или не. Според мен, това е голямата измама. Той се променя заради хората, които живеят в този град, а не... Точно това. Защото хората се променят, града се променя и ние трябва да наблегнем на хората. Затова е най-важно. Нали, а пък хората в последствие ще наблегнат на останалата околна среда около тях. И когато те са добри хора, нещата ще бъдат добри. Когато са лоши хора, ще виждаме лоши резултати. Аз мисля, че в Пловдив живеят добри хора. Ами мога да ви кажа, че живеят не само добри, но и много сърцати хора. Но когато не става про за пари, когато става про за пари, те не са толкова добри сърцати, разбира се. Парите развалят, това е. Развалят човек. Това ми беше идеята, че когато правихме каузите, ние препоръчваме другите организации, когато правят такъв тип дейности, е да събират по-скоро продукти, да събират неща, които хората биха дарили, отколкото събират пари, защото и до момента на конфликта, защото ти купи това, а не онова. Даряването в България е въпрос на личен избор и трябва да бъде дадено човека пряко да участва в това нещо. Добре. Благодарим за това гостуване.